Здравейте, YouTube, Facebook. Днеска ще ви покажа Happy Pets. Това са моите лоджийски кучета, лоджийските. Това е Джаксън, а това как беше Джари. Това са ми още малките лоджийски кучета, а тук вече са големите. Тук са немската овчарка, тук женската добърмани, това е женска лъжа. И само е това ми е мъжка, това не се емо, като мене. В третата стая ще гледам тук котки. Тук ще видим някакви... Аз сега ще осиновя някаква коала от брат ми. То брат ми също играе. Женска коала. И сега гледаме тук в задния двор. Време е малко да нахраним, ако са гладни. Не са гладни. Ще отидем сега на разходка. Поразходим малко това Джаксън в джинското куче. Ще го поразходим сега на парка. 86 левел. Имам много малко пари, но няма нищо. Това е парка. Ей, гати, як е вълк. Як е доста. Добре, Facebook, YouTube, приятно ми беше. Видяхте Happy Pets. Надявам се да ви хареса клипа. Чао!